Срокът, в който банките трябва да разгледат исканията за разсрочване на кредитите в рамките на така наречената кредитна ваканция, изтича утре. Към момента не се очаква Европейската централна банка да позволи ново удължаване на мярката, въведена заради пандемията от COVID-19. Какъв е ефектът от нея за домакинствата и бизнеса у нас, ще ни каже Гергана Гайдарова. Здравей, Гери! Добър вечер. Трябва в началото да кажем, че точно преди една година Европейската централна банка реши да даде възможност на националните банки в рамките на Европейския съюз да дадат такава така наречената кредитна ваканция за хората. Резултатите до момента в цифри към края на януари тази година са подадени и одобрени заявления от страна на фирмите, както можете да видите, и за разсрочване на кредити в размер на 8,3 милиарда лева. Те са разделени между фирми и частни лица. Но всъщност какъв е реалният ефект от тази мярка, която не се очаква да може да бъде увеличена, вижте в следващия репортаж. Димитър Панев посреща пандемията с потребителски кредит с месечна вноска от 300 лева. През март миналата година без колебание решава да се възползва от възможността да спре да плаща на банката си за 6 месеца. Всъщност основният ми мотив да се възползвам по-скоро беше страхът, а не някакви сериозни опасения, че мога да остана 6 месеца без доходи. Като разбира се, можех да продължа да го разсрочвам още една година, но се отказах, защото фактически ако ми остават 8 години и половина през март, ми остават 8 години и половина и през септември. Така, кредитната ваканция води до удължаване на времето, в което ще изплаща кредита си, което на практика също му струва пари. Всъщност, ако не удължа срока на кредита, ако не бях удължил с половин година, говорим за последен падеж, аз трябваше да платя и лихвата и главницата за тия 6 месеца. С удължаването на 8 години и половина отново, аз платих само лихвата. Според Българската стопанска камара, мораториумът върху плащането на кредити е най-ефективната мярка за бизнеса, прилагана по време на пандемията. Бизнеса работи с търговските банки от години. Това е основен инструмент за финансиране на предприемачите. Те се познават, имат си доверие в голяма степен и това е, може би, най-лесният начин да се запази част от финансовия ресурс, който е така необходим в момент на криза в българските предприятия. Не се очакват сериозни сътресения след отпадането на мораториума по кредитите, смята икономиста Калоян Стайков. Голяма част икономиката вече се възстановява от шока, който изпита през миналата пролет, така че този ефект не би трябвало да кой знае колко сериозен, а и в крайна сметка това беше идеята, мярката да е временна, докато трябва самите последствия от неочакваната шокова ситуация от миналата пролет. Сега за други сектори, като например тези, които все още са затворени, евентуално тези, които ще попаднат при евентуални бъдещи мерки за социално-икономическо ограничение, те могат да изпитат наистина сериозни проблеми. А след края на така наречената банкова ваканция и от Асоциацията на банките у нас съветват при невъзможност да плащаме вноските си да се обърнем към кредитния си консултант.